Чочев. Даване в предни позиции към Евгений Сердюк. Той или Красимир Костов ще бъде пръв. Решението на Валентин Железов е за дуспа. И жълт картон за стража на домакините. Ще трябва да погледнем към повторенията, за да видим редовна ли бе позицията на Евгений Сердюк в момента на подаването. Точно една крачка раздели Красимир Костов от това да стигне до топката пръв. Евгений Сердюк не успя да играе с нея, но това по никакъв начин не отнема от вината на стража на домакините. Ситуацията е преразгледана с системата ВАР. Евгений Сердюк е бил в редовна позиция. Ивайло Чочев ще опита да преодолее Красимир Костов. Ще го стори ли обаче? Костов спасява! Страхотна намеса на капитана на домакините. И в 31-та минута най-изгодният шанс за изравняване на резултата, който се откри пред хората на Тодор Янчев, бе пропилян от героят за червените в хода на цялата кампания до този момент, Ивайло Чочев.